световен шампион, правя шпагат в хеликоптер бар. Мацките крещят: о, Дани, ти си чудо. Аз раздавам кебабчета, любовта ми е менюто. Събуждам се тук в тази гора. Имам спомен, че поканих не 2, не 3, не 4, цели 5 мадами в моята кола да изкараме нощта. Както казах, тръгнал съм с 100 евро на море. Един предизвикателен челендж към мен. Какво е ставало през нощта с тия 5, 6, 7, 18 мадами? Не помня. Обаче сега се събуждам тук в тази гора и се чувствам много яко! А какво е това на главата ми? Това са ми гащите! Охо! До сега 5 км плувах във водата. 10 км тичах по плажната ивица. После правих карате, марате, теквондо, майквондо и сега продължавам с силови упражнения. На 55 години не мъкъл за 5 годишен. Да видим колко ще направя. Започваме. Старт! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Браво, Дани! Сай, тия по-младите от мене, дет ми пишат, че съм дърт, да си вземат думите назад или да направят и те 10 набирания като мене и да ги постнат, мъснат и те така. Аз отивам да се къпа и да гоня готините мацки. Чао, Дани! Втора част за феновете на Даниел Петров. Старт! Както виждате, не мога да се запра. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Шампионе! О, Дани, ти си чудо. Аз раздавам кебабчета, любовта ми е менюто. Ето, приятели, как се забавлявам, къде ям тези яйца. Ето ги. Мама Веска ги е сварила в София. Аз съм си ги взел с мен и като съм гладен, лук от градината на мама Веска и домати от фермерския пазар. И си хапвам. До преди малко бях на плаж. Хапвам си лук. Изгражда антитела. Доматче. Едно време на домат съм учили да се целувам. Но съм на морето, на плажа, забавлявам се, гоня мацки. И то какви! Просто са доста срамежливи и се притесняват да застанат пред камера. Но вече бях с уникални, невероятни мадами. Ако някоя не е притеснителна, ще я снимам. Гледайте да не изпуснете. Да се знае! Айде едно малко въпросче от мене. Можете ли да познаете къде акостирах след 3 часа шофиране от Созопол до... Напишете в коментар. Написахте ли? Готови ли сте? Ето сега вече ще ви кажа. Аз съм в Варна и се забавлявам. Просто карайки колата ми хрумна да взема да дойда тук. Трябва да ви кажа, че почти всеки втори човек ме спира, за да се снима с мен, защото съм бил известен, че той много яко. Продължава моята разходка, а вие продължавайте да гледате
защото ако не гледате, ще изпуснете. Вижте колко голяма опашка има за палачинки. Обаче, познайте кой прави палачинките. Нощ на Варна. Приказна. А какви ли приключения ми е подготвила? Сега се пускам по баровете и дискотеките. Олеле мале, дръжте се. Дани идва пак. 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 Добро утро! Виждате, че тази сутрин не се събуждам в колата, а в чуждо легло. Но историята мълчи, няма как да разкажа за това. Но е много интересна, може би друг път. Днес ще участвам на 2 турнира по тенис на маса. Тук във Варна. Защото освен велик йога, аз съм и велик тенисист. Ще се боря за първото място. Ще има и парична награда. Вече срещите започват. Майсторите ги оставят накрая за десерт, направо да се окичат с медалите. Докато играя, не знам дали ще може да се снима, така че накрая ще ви кажа кой е победител. А вие ще трябва да ми повярвате. Иска ми се да ви кажа, че победих, но паднах от едно много готино момче, което се казва Камен. Направо ме спука от бой. Браво, Камене, само така. Вкусно! Има чешма и като си вземеш някакъв плод, можеш да го измиеш, да си седнеш ето на тези пейки и да си хапнеш. Красота!